Здравейте! Аз съм Натали, а това е VIP Хапка и днес ще ви покажа как приготвям нашите семейни домашни палачинки. Истината е, че вкъщи винаги сме яли палачинки по празници в почивните дни, така че аз свързвам палачинките с едни много хубави моменти, в които никой от родителите ми не е бързал за работа. Всички сядаме съвсем спокойно в събота и в неделя сутринта и закусваме като едно голямо задружно семейство. Ето защо реших да пренеса тази традиция и в моя дом, и в моето ново семейство. И днес ще ви покажа едни страхотни палачинки, като рецептата за тях се предава от баба на майка на мен, но аз съм я адаптирала специално, така че и моят малък син да може да си похапва от тях и аз да съм спокойна, че в палачинките има възможно най-добрите здравословни продукти. Това, което ще ни е необходимо за тези палачинки е следното. Бяло брашно, смлени фини овесени ядки, малко захар, все пак говорим за десерт, ябълков мус, бак пулвер, щипка сол, хубави ароматни български орехи. Да не забравяме, разбира се, канелата, защото тези палачинки са канелени. И за финал една хубава соева напитка с бурбонска ванилия, която освен, че дава един много хубав и специфичен аромат, е и много щадяща за стомаха, така че за дечицата би била страхотна. А сега да започваме да готвим!
Ето моите домашни канелени палачинки, на които се наслаждаваме цялото семейство през уикенда. Надявам се да ви харесат и на вас. Те са ароматни, здравословни, много вкусни, подходящи както за малки, така и за големи. А вие не забравяйте да се абонирате за канала VIP Хапка и да ни гледате в VIP Box 7. А сега ви пожелавам вкусно хапване!